Без кола нищо не става. Само няма приятели, България винаги са преварали хората. Не искам приятели ще бъдат смачкани тук, между руками и тук. Ще ги пащам. И лакет ги убивам. Лакет! Браси, приятели! Венечак му тази неща, осмо чучело, ще оправи всичко, тази държава. Дама всичко да е наред, да дигна душата и да смачками. Няма такава държава, няма такъв народ. Аз винаги бутана обещавам. Както ми издава ръката, така ще смачкам и всичко. Ще накарам този народ да се дигне. Защото българите сме нищо, ако няма подкрепата. Ма лидерите, аз съм лидера, аз съм осмото, аз ще спася България. Аз винаги бруталния.